На края на нашия разговор, така ако хвърли под Румъния към една друга тема, която обаче е доста актуална, това е ситуацията в Близкия изток. Ти си завършил иранистика, следиш нещата и чрез различни блогове и сайтове също така. Какъв е личният ти коментар? Какво очакваш да се случи така в скоро време, на фона на всичко, което се случва в Палестина, на фона на всичко, което се случва в Сирия в момента? Виждаме там също така и заплаха от страна на Турция да навлезе в автономията на кюрдите в Северна Сирия. Иран от друга страна, който пък загуби режима на Асад като цяло. Какво е твоето мнение накратко? В Близкия изток се работи дори още повече с хипотези, отколкото за нашия регион, тъй като ние дори не можем често физически да сме там или не сме толкова свързани с хората там, но на мен ми направи впечатление нещо, което за мен поне е една хипотеза, а именно, че Иран избра един президент, който дава индикации, че иска завръщането на Иран на международната сцена, в смисъл интеграцията му в международната политическа и икономическа система. Един президент, който се позиционира като реформатор. Той, разбира се, е критикуван за много неща, за които самата държава е критикувана, но важното в случая е, че Иран получи удари, неговите проксита получиха удари и бяха отслабени, и за мен лично е интересно дали в Иран не съществува едно желание или един интерес не само да се залага на прокситата в Близки изток, не само да се поддържа тази ос на съпротивата, а по-скоро да се прецени, че истински интерес на страната е икономически да печели от ресурсите си или от връзките си със света, от интеграцията на своите граждани в света, и дали в това отношение прокситата не пречат и тяхното унищожаване или жертване по някакъв начин да помогне на страната да се интегрира по-добре в международните дела. Това звучи много цинично, както го казвам, защото тези движения имат един автентичен, според мен, мотив за борба, и това не са просто някакви пешки, както ги наричат много хора като едни проксита, но самия върховен водач на Иран в края на декември, ако не се лъжа на 22 декември или 23 декември, имаше едно изказване, че Иран няма нужда от проксита в Близкия изток, че Иран, ако иска нещо да прави, ще го направи. И веднага след това, буквално на следващия ден, имаше статия в The Economist на Мохамад Джавад Зариф, който е вице-президент по стратегическите въпроси. Тоест, това знаем, че е бившия външен министър, който договори ядреното споразумение, една личност с голямо доверие в западните среди, особено в САЩ, но и в Европа. Неговата статия в The Economist лансира една нова стратегия, или поне принципите на една нова стратегия, която се нарича план за приятелство в региона, като идеята, доколкото разбираме, не намеса във вътрешните дела на мюсюлманските държави в региона и интензивно регионално сътрудничество. За мен тези две неща, изказването на върховния водач и новата стратегия на Зариф, могат да бъдат видяни или поне да оправдаят хипотезата, че Иран се подготвя и се напасва към промените, които се случват в Близкия изток, и че може би се осъзнава, че не всичко, не изцяло интерес е в уста на съпротивата, а може да има един чисто икономически интерес да се намалят санкциите, да се участва в взаимно изгодни отношения със света. И за мен е поне интересно да видя дали през тази година, която сега започна, в това отношение ще има някакво развитие. А Сирия, на фона на Израел и Турция като цяло, след падането на Асад, как я виждаш? Нямам чак толкова опит с Сирия или не чета точно медиите, свързани с Сирия. Струва ми се, че Асад падна някакси много лесно и много бързо, което беше знак, че може би на някакво ниво има някакво разбирателство. Доколкото ми е известно, Русия има добри отношения, традиционни поне отношения и с Турция и с Израел. Виждам, че има желания за помирение между Израел и Саудитска Арабия и въобще тези протоколи на Аврам, които бяха
подписани през първия мандат на Тръмп, трябва да видим дали ще бъдат продължени сега в втория му мандат. И при това положение така се питам дали конкуренцията между мюсюлманските братя и Саудитска Арабия няма да получи нов стимул. Вече включително при положение, че Турция разширява влиянието си в Сирия.